двамата вратари. Показаха, че са готови. Готови са и техните съотборници. А двубоят вече започва. Нека си пожелаем интересна среща с повече положение и повече поради тази причина Танчо Калпаков не прави нито една промяна в своята стартова единесеторка. Да видим сега дали няма да има първа възможност за Локомотив. Да, много хитър пас на Спас Делев към Анте Аралица, но много малко не достигна на Хърват. Мартин Величков, всички останали футболисти са в половината на Монтана в този момент. Джунейд Али с центриране в наказателното поле. Топката достигна до Патрик Габриел Галчев, който шутира и е в мрежата на Монтана. Флагът на съдията е ниско долу, резултатът е открит. Четвърта минута. Анте Аралица бележи. Вихрено начало на Локомотив София в този двубой. И ранна преднина за столичните железничари. Кой друг, ако не Анте Аралица, е човекът, който получава аплодисментите и радва ето тези фенове, дошли на стадион Локомотив. Втори гол от началото на сезона за Анте Аралица. Но още веднъж тук важна роля. Трябва да кажем, че изигра Диего Рапосо, който пропусна подаването на Джунейд Али, който пък стигна до Патрик Габриел Галчев. Той направи нещо средно между удар и центриране. В крайна сметка се получи най-доброто за отбора на Локомотив София. Виждаме как оставен напълно непокрит на далечната града Анте Аралица. Прати топката в мрежата много трудно. Още веднъж попадението. Добрия пас на Джунейд Али. Тук всъщност истината е, че Луана Аугусто пропусна топката, не Диего Рапосо. Само че там на Емануел Екеле. Сега Монтана организира доста опасна контратака. Подаването към Илиадис. Той сам ще вратаря на Илиадис. Каква намеса на Мартин Величков. Ето защо Станислав Генчев заложи на Мартин Величков под рамката. Заради подобни спасявания. Тук много сериозен пропуск трябва да отчетем. Илиадис се опита технично с по-силния си ляв крак да насочи топката към далеч него на Мартин Величков. Даскалов сега с топка в наказателното поле, удар на Спас Делев и това е 2-0, 16-та минута. Изненадващо или не, Спас Делев отново бележи с глава. Един от най-ниските в състава на Локомотив София. Тук не остави никакви шансове на Марсио Роса. Като типичен таран, Спас Делев насочи топката по най-добрия начин. Още веднъж Раян Даскалов центрира топката, Спас Делев с глава. Право в долния десен ъгъл. Още веднъж може да говорим за много сериозна грешка в адвантаж от главният арбитър. Много Тодоров. Финт на Александър Тодоров. Комбинира с Илиадис. Удар на Илиадис и още една добра намеса на Мартин Величков. Малко като дежавю се получава. Този път с десния крак бившият играч на Пирин Благоевград успя да прави този удар. Показа и добра техника Илиадис. Обаче да намери свой съотборник. Много лесно предават притежанието на топката гостите. Сега Анте Аралица сваля към Ерол Дост, възможност за трето попадение и то е факт. 20-та минута. Головете продължават да валят във вратата на Монтана. Този път Ерол Дост бележи. И още веднъж домакините разиграха топката много добре, след като успяха да я отнемат. Спас Делев към Анте Аралица. И след това думи наистина заслужава Ерол Дост, който се пребори. Имаха и късмет играчите на Станислав Генчев, че тази топка мина между краката на Никола Борисов. След това Ерол Дост се справи с Мартин Михайлов, за да не остави графично потвърждение на чистата позиция, в която се намираше Анте Аралица при подаването на Спас Делев към него. И отново
Отне. Сега предпоставки за опасно нападение на Локомотив. Луан Аугусто към Ерол Дос. Той чуква много хитро към Аспас Делев, който се строполява в наказателното поле. Главният арбитър ясно показа, че няма да бъде отсъден на Дус. Още веднъж. Мартин Михайлов по-скоро изчисти топката и действията на играчите към Луан Аугусто. Технично към Ерол Дос. Възможност за второ попадение на Ерол Дос. Ето, че Локомотив развали 100%-вата си серия. В крайна сметка, като няма да му попречи, за да изпълни ъговият удар. На близка града. Риан Даскалов бе най-близо там. Екеле след това успява да изчисти, но право на кръка на Анте Аралица. Тук приключи и серията от Джунейт. С левия крак този път отново намери Анте Аралица. Този път и отбраната мирана. Нямаше свободата Анте Аралица да успее да нанесе най-добрият удар в предни позиции, в опит да успеят да отбележат ранно попадение, нещо, което да им дъхне повече увереност и да им даде все пак някакъв шанс да търсят точки от този двубой. Трябваше да изкара пробен период, при който успял да впечатли наставника на монтанчани. Сега опитва този далечен удар. Вратата от през първото полувреме. Факт, че именно той пропусна двете най-чисти положения за състава на Монтана, които сега имат отново положение. Коконов подаване към Филип Ежике. Още едно спасяване на Мартин Величков. Продължава напрежението пред неговата врата до този момент. Напълно заслужени аплодисменти в този момент получава Мартин Величков. Четвърто страхотно спасяване. Може би най-чистото, което имаше до този момент, тъй като Филип Ежике бе в много изгодна ситуация, буквално на няколко метра от голлинията на Мартин Величков. Тук първо добро движение на вратаря. Успя да скъси ъгъла пред Филип Ежике. Аз на Александър Тодоров. Галчев срещу него. В наказателното поле Иван Коконов играе с топката. Удар на Иван Коконов. Блокиране на неговия шут. След това още един опит. И отново бе блокиран футболист на Станилев. Търси Филип Ежике, който като че ли бе задържан точно така. Макар и да забави малко своя сигнал на Мирослав Любомиров. Все пак го чухме. А тук виждаме жълт картон за Божидар Кацаров, което означава червен за него. И ето как в 65-та минута отборът на Локомотив остава с човек по-малко на терена. Божидар Кацаров си изкара два жълти картона при много сходни положения. И тогава Филип Ежике бе замесен. Тогава нигерийският централен нападател. Интересните моменти не липсват. Такъв има и сега пред вратата на Локомотив. Пак и Габриел Галчев успя да изчисти. Тунгуров след това. Точен удар, само за статистиката. Пас към Ежике. Петър Атанасов. Наказателното поле. Удар на Петър Атанасов. Отново спасяване на Мартин Величков. Натиска на Монтана се засилва. Александър Тодоров. Тодоров и той опитва удар. Този път много неточно изпълнение от страна на полузащитника на Монтана. Дали пък това бе най-точното решение в момент, в който неговите съотборници си бяха на половината на домакините. Значи Ампонг сега изненадваща топка. Мартин Величков трябваше да внимава и го направи. Ако резултатът не бе толкова убедително в полза на Локомотив, а именно 3 гола предни надясно, където е Ампонг. Грешка на Ампонг. Ерол Дост. Митков е с топката. Просто подаване на Митко Митков. Адресат на този пас бе Елора Посло. Може би ако там бе Анте Аралица. По друг начин ще се завърши това нападение. Начин да затрудни организирането на атаката на Монтана. Александър Тодоров задържа към Антон Тунгуров. Неговото подаване бе пресечено от Патрик Габриел Галчев.
Рапосо достига до топката. Нищо повече няма да се случи в този двубой. Чухме и последния съдийски сигнал на срещата. Локомотив София победи с 3-0 Монтана в матч от третия кръг на ФБ Лига. Попадение още преди почивката. Дело на Анте Аралица, Спас Делев и Ерол Дост донесоха първите 3 точки за столичните железничари през тази кампания. Сега ще се разделим само за момент от стадион Локомотив. Вие, разбира се, останете с нашата студийна програма, а след това ще чуем и първите отзиви след